Здравейте на всички, аз съм Челар. И както вече сте почели познато клипа, днеска ще ви покажа 10 факта за Малкъм, които не знаете. От няколко дена насам се спуквам да гледам Малкъм и вчера започнах да гледам сезон 5 и се разрових малко в нета за повече информация и интересни факти и събрах цели 10 факта за този ситком. Та надявам се клипа да ви хареса и преди да започнем с клипа, абонирайте се за канала ми с камбанка и харесайте този клип. Също така може да намерите социалните мрежи долу в описанието. И нека да започнем всъщност. Номер 10. Създателят на Малкъм, Уинлоуд Бумър, базира неговата ситком шоу, подобно на неговото семейство. Това описва идеално неговото детство. Бумър също казва, че неговата майка е била безчувствена, но кой може да я вини за това? Тя работеше докато се опитваше да издържи 4 постоянно гладни момчета, като Малкъм. Бумър също има доста високо IQ, но не е толкова високо колкото на Малкъм. Номер 9. Арон Пол, който ние познаваме от доста известни филми, като например Жажда за скорост, е искал отчаяно ролята на Френсис в сериала, но продуцентите даже не са се интересували от него. Той казва следното: "Прочетох пилотния епизод на Малкъм, защото ми го бяха изпратили, но дори и тогава продължаха да не се интересуват от мен." Номер 8. Да, аз се чудих на този факт, но е истина. Джастин Берфилд, или по-познат като Рис, е по-малко от Малкъм с цели 3 месеца. Докато Джастин Берфилд е роден на 25 февруари 1986, Франк Минус, или Малкъм, е роден на 5 декември 1985. Номер 7. Да, Френсис не участва толкова много в 6 и 7 сезон. Причината е следната. Докато са снимали тези 2 сезона, той се интересува повече от продукцията на шоуто и през тези 2 сезона, вместо да се появява на екрана, той пише и режисира много от епизодите на шоуто. Интересен факт е, когато са избирали кой ще играе главния герой на Малкъм. Първоначално идеята на шоуто е била Малкъм да бъде с характер на 9 годишен, но актьорът, който го играе на име Франки Минус, тогава е бил на 13 години. Повечето смятаха тогава, че Франки е прекалено голям за тази роля, но продуцентите въпреки това са били готови на всичко той да участва. Затова направили Малкъм на 12 годишна възраст и са продължили кастинга. Но въпреки това, 2 дена след пускането на кастинга, получават касета от Нью Йорк и на нея е Франки Минус. Беше препределено ясно, че Франки ще играе като Малкъм. Номер 5. Прослушването на Брайан Кранстън, или по-познат шоуто като Хал, беше толкова засъщен проблем на самото прослушване, че докато е бил прослушан, Брайан изкарал една голяма тръба и гледал Луис, която е майката на Малкъм и 3 деца, през нея, докато синовете му се бият. Главният режисьор Бумър го намира за толкова смешно, че даже пада от самия стол и не се е спрял да се смее. Бумър е казал, че този човек изглежда се едно се стои и се е съсредоточил във всичко това, което му говориш, а всъщност през това време той може да създаде макет на кораб в ума си. Номер 4. Да, и аз се чудих на това, но като се замисля човек, никога не съм чувал някой да ги назвава по фамилия. Дори в един епизод, в който майката на Луис ги съди, идва почтальонът, който им доставя пратката и вместо да каже това ли е домът на еди кои си, той каза номера на къщата. В пилотният епизод на сериала първоначалната идея за фамилията е била Уелкърсън, но накрая са решили семейството да няма фамилия и даже са направили всичко на шега, като на една от табелките на Франсис, когато напуска работа, се пишело No Last Name. Номер 3. Да, възрастта на Малкъм никога не е била споменавана, казва Бумър. Причините са много, като например, че са искали да запазят в тайна поради творчески причини. Те нарочно не казват и кой клас посещава, казва единствено, че посещава средното училище, а не кое ниво на образование. Те също казват, не искаме да бъдем заключени в нещо, така или иначе имаме моменти, в които децата се държат хем като 30 годишни и хем като 9 годишни. Номер 2. Друго интересно при този ситком са били и каскадите на актьора Брайан Кранстън, който играе Хал. Той самия изиграва някои от най-напрегващите сцени, като например епизода, в който са пързани на дискоролкови кънки, което не е чак толкова добър пример или чак толкова опасно, но друг случай, който мен ме потресе, беше епизода, в който носеше костюм от живи пчели. Самият той е бил под голямо напрежение, защото все пак има върху себе си над 10 000 пчели, нормално да се притеснява, и за през целия един час, който е бил сниман този епизод, е ожилен точно 2 пъти.
Финалният епизод на Малкъм, който всъщност когато той завършва, а това е 7 сезон, никой не иска да седи до семейството му заради миризмата им. Това е направено с умишлена цел или по-точно препратка към първи епизод на ситкома Малкъм, защото никой не е искал тогава да стои до него, защото е много умен. А както знаете, всички се опитват да избягват тези хора от класа. Надявам се днескашния топ 10 факта за Малкъм, които никога не сте чували, да ви харесва. Ако е така, може да оставите един лайк, да се абонирате, също така социалните мрежи долу в описанието и също така, предложете ми някой сериал да гледам и ако ми хареса страшно много и се зареба по него, ще направя за него топ 10 факта, които не сте чували за еди кой сериал. Така че да, аз бях Чилдар или по-познат този тип канал като Николай ТВ и до нови срещи. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.